Старопланински легенди. Разкази на Йордан Йовков. Индже. В тия времена восташе разбойници многи, които се назоваваха Духалли и Кърджали, изгориха села много и дойдоха на село в неделю мисопустною и уловиха много человеци и обраха и изгориха селото. И летописа на поп Йовче. Като мътен порой се спуснаха кърджалиите от бакачиците надолу в полето. Напред беше Индже с дружината си, а след него с диви викове и пламнала стръв на вълци наваляха безред на луди коне кърджалиите, на сиври бюлюкбаши, на Едерхан Ноглу, на Дели Кадир и други главатари. Рядко беше се виждало такова страшно сборище анадолски турци, зебеци, кюрди, далии и капсъзи. Хора, събрани от кол и въже. Грозни, страшни, някои облечени само в дрипи, тъй че мисата им се виждаха. Някои в скъпи дрехи, натижали от сърма и гайтани. Нож и пищови бяха затъкнати в пояса на всеки един. Но имаше и оръжия, които сякаш не бяха за война, а за сеч и за убийства. Старовремешни алибарди с широки остриета като сатъри, железни куки, буздогани, къси и дълги брадви. Когато тая орда се смъкна в полето, вдигна се такъв прах, че отдалеч можеше да се помисли, че се задава буря. А времето беше хубаво. Току-що се покаже пролет. На север Балканът изправяше сината си верига, огряна със слънце. Спокойно очертана и тиха. Ако някой се спреше и се загледаше нататък, щеше да забележи, че тук-там из горите пламват кратки огньове. Издигна си някъде тънка струйка дим и секне. С тия огньове дервенчии и харбалии обаждаха на селата да бягат, че кърджалиите идат. Но Индже още не даваше знак да се нападне някое село. Той вървеше на белия си кон, изпреварил малко напред дружината си и мълчеше. Като че едвам сега се отвориха очите му и той видя колко злочеста е земята, из която вървеше. Пуст беше кърът, без стада, без звънци. Не виждали кой знае от кога рало. Нивите бяха удавени в капина и бурен. Пътищата бяха тривясали. Не се чуваше дори птиче да пропее. Отгоре, на хранения си кон, Индже наведи глава и се замисли. Над вечер високи викове, които дойдоха отзад, го накараха да се обърне. Той видя как кърджалиите бързат и напират. Видя пламналите им очи и озверени лица. Погледна напред и разбра всичко. Насреща, не твърде надалеч, се виждаше голямо село. Индже позна, че е Орум и Никьой. Не беше като тия села, през които бяха минали. Белееха се хубави къщи. Имаше градини. Една черква извиваше кубето си и кръстът и се светиш като запален. И макар, че селото не беше по-далеч от 2-3 хвърлия на пушка, личеше, че оттам никой не беше забелязал още кърджалиите. Индже даде знак да спрат, а сам излезе напред и дълго гледа към селото. По-дълбока ставаше чертата на челото му. А кърджалиите мислеха, че той крои как и откъде да удари селото. И едвам сдържаха разиграните си коне. Но ето Индже се върна и каза да разпрегнат колята и да направят чадърите, защото ще пренощуват тук. Смълчаха се кърджалиите, слязоха от конете си и забравиха дори да разслабят коланите им. Почакаха, докато на страна на една могила направиха чадъра на Индже, и когато той влезе вътре и платното се спусна след него, те се събраха на купища и започнаха да приказват. Приказваше най-често един, застанал в средата, а другите слушаха и тук поглеждаха към чадъра на Индже. За Индже приказваха кърджалиите. Индже не им харесваше. Не е такъв, какъвто го знаеха по-рано. Не приказва, мълчи, сприхаве
Когато тая пролет Инджел оздравя и тежката рана на гърдите му зарасна, тилали завикаха по селата от двете страни на бакачиците. Който се надява на коня и на ятагана си да върви при него. Чуха кърджалиите, урнаха се от всякъри към бакаджиците и само в няколко дни на поляната през седемте кладенци, гдето Индже беше побил чадъра си, израсна голям лагер. И който дойдеше, най-напред питаше за Индже. Не го искаше да види. Но около чадъра му бяха се наредили бълканджиите на караколя и не пущаха никого. Ето и сега те са там и го пазят. Никой не знае какво мисли Индже, какво той круи. И още за много неща приказваха кърджалиите и както стояха на купищата и потънаха в тъмнината. Мръкна се. Но ето пламнаха големи огньове. Кърджалиите се раздвижиха, като се мъчиха да не правят шум, за да не ги усетят от Урум и Никьой. Гората наоколо ги скриваше и правеше тъмнината по-голяма. В сиянието на огньовете се замяркаха черните им сенки, пораснали и удължени. Издрънкваше някое оръжие, изцвилваше някой кон. Ниско над лагера падаше тъмното небе. И звездите, сякаш оплашени от нещо, плахо потръпваха. А Индже беше се затворил в чадъра си, както правеше през последните дни. Легна на одера, постлан с овче кожи и се замисли. Мислите му се връщаха 16 години назад. Спомнеше се ония ден, когато завари карафе изпред Жеруна. Кърджалиите бяха намерили този път селото заградено с шарампол и куршумите на шишанетата бяха ги накарали да се отдръпнат навътре в полето. От тук Карафиис, ядосан и потъмнял, гледаше богатите чурбаджийски къщи, пълни с тежко имани и се чудеше какво да прави. Да влезе в селото не можеше. Да го остави, беше му мъчно. В тая минута пристигна Индже. Той водеше 300 юнака със себе си. Всички на буйни коне. Беше млад. Погледна Карафииза, погледна към селото. Засмя се и без да му мисли много, полетя с дружината си право към шарампола. Загърмяха тежките шишанета. Мазгалите забълваха дим. Кърджалиите припускаха конете си. Гърмяха с пищовите си и викаха. Три пъти Индже премина назад и напред пред шарампола. Земята кънтеше под копитата на конете. Вдигна се облак прах. Най-после, изморен, и със светнали очи, той се върна при Карафииза. Засмя се пак и погледна назад. Нямаше никаква полза от този лудежки юруш. Изпод пръха, който се издигаше като мъгла, се показаха труповите на падналите кърджалии. Коне без издача описваха бесни кръгове. Но всички шишанета бяха замлъкнали. Изведнъж. Цялото село мълчеше като вцепенено. Ей, тайна! Провикна се Индже. Ако искаш да падне ябълката, трябва да разрушаш клона. Вечерта при него докараха един воденичар, когато кърджалиите бяха грабнали от постоловите воденици. Щом той е изплашен човек, падна на колене, запълзя и зацелува полите на дрехите му, Индже разбра, че беше намерил оня, който му трябваше. Още същата нощ, 50 избрани кърджалии, без коне, водени от воденичаря, се промъкнаха до шарампола. Стражата беше измамена и избита. През разсечения шарампол влезе Индже с дружината си. Влезе и Карафиис. На изток, на черните върхове на кориите, се червенеше зората. По кълдъремените улици затракаха подковите на лудите кърджалийски коне. А кой може да стои насреща кърджалията, когато той е на коня си и в ръката му е ятаганът му? Изненадани, мъжете, които браниха шарампола, гръмнаха поведнъж с шишанетата и отпуснаха ръце. Не знаеха какво да правят, да бягат ли или да вървят към къщите си, където бяха жените и децата им.
Кърджалиите се спуснаха върху тях като вълци на стадо. Сякоха кого где стигнат. И когато последните гърмежи на уния, които бяха успели да се спасят по баирите, замлъкваха, разведили се и се съмна. Показаха се хубавите къщи, заградени с високи довари, с големи порти. Озряла плячка в ръцете на победителите. Кърджалиите оставиха конете си и се спуснаха да грабят. Писнаха жени, разплакаха се деца, вдигна се олилия до Бога. Скоро тук-таме пламнаха къщи. Гъст черен дим се издига и замрежи слънцето, което изгряваше. Индже остави плячката на другите. Нему не му трябваше плячка. Сред село, горе, на Бончовия хан, Индже яди и пие. Пуснати се всички бъчви и виното тече като река. Тъй иска Индже. Прибледнели булки му слугуват. Млади моми с разтеперени ръце му наливат вино. А наоколо се люлеят пожарите. Пещят жени и деца. Кръв багре високите довари и тежките порти. Индже става по-весел. Мъчно е да му се угоди. По едно време той поглежда дрехите си. Кървави са и скъсани. И иска де да му намерят терзия. Да му направи нови дрехи. Думата на Индже беше закон. Терзията беше намерен и доведен. С разтреперени ръце той раздипля алено сукно, размерва, круи. Кажи ми, майсторе, кажи ми, Гочо, дума му Индже, от коя си махала? Де е къщата ти? Табарем нея да запазя. От горни край съм, ефенди. Къщата ми е на могилата. Индже гледа насам, гледа нататък и се залива в смях. Коя къща и коя махала да остави? Гори цялото село. Но ето долу на улицата, над която пожарният тим хвърляше страшната си сянка, се показа мома. Малко живи хора бяха останали в селото. Откъде беше се взела тая жена? От две страни към нея тичаха кържали. Момата изпищя. Видя Индже и с прострени ръце се спусна към хана. Индже се изправи, сви вежди и вдигна ръка. Кърджалиите се спряха като заковани. Индже не мислеше да слезе, но погледна отгоре, видя лицето на момата и слезе. Хубава беше, тънка, висока. Но хубави жени Индже беше виждал много. Защо това момиче, което на косъм беше останало да загине, стоеше пред него тъй спокойно и кафявите очи го гледаха радостно и занесено? Майка й, баща й, всичките й близки са може би избити, а в очите й няма нито страх, нито омраза. Ето кое е очуден Дже. Той забрави за майстора, за дрехите, хвана момичето за ръка и го поведе нататък, където беше конят и дружината му. Тъй позна Индже пълна. Много хора бяха минали под ножа му и много жени бяха изпитали променливата му страст. Не помнеше нито лицето, нито имената им. Тъй мислеше той, че ще бъде изпълна. Но усмивката на тая жена и погледът на очите й заседнаха дълбоко в душата му. Тя стана негова жена по закон и по обичай. Яздеше на кон, вървеше до него, следваше го навсякъде. И по-уверен беше Индже в себе си, когато тя беше с него. И по-силно усещаше ръката си. Млад беше тогава Индже. Не скъпеше живота си. Не се боеше от смъртта. Никога не делеше доброто от злото. Никога не беше се запитвал кое е грях и кое не. Гробища и пепелища оставаха след стъпките му на коня му. Името му задаваше страх и трепет. И помисли, че силата му е безмерна, а волята му – закон за всички. Не щадеше вече ни чужди, ни свои. Стана алчен за злато и лъвският бай от всяка плечка вземаше за себе си. Беше зъл, сприхав,
не даваше дума да се каже насреща му. Онзи, който дръзваше да дели мегдан с него, намираше смъртта си от куршума или от ятагана му. И той стигна до там, че отвърна от себе си най-близките си хора. Веднъж вдигна ръка и против Сяро барочията. Човекът, който го беше спасявал от смърт, който беше втори след него, той го удари и разкървави лицето му с къмшика си. Тогава дойде най-лошото. Беше един пролетен ден, също като днешния, в същото това село, Урум и Никьой. Тръгваха на поход. Не беше добър той ден. Посърнели изглеждаха полетата и далеч по планините се влачеха тъмни мъгли. Орляце черни врани се втигаха с грозен и зловещ крак и замрежваха въздуха. Индже беше на коне си. На конете си бяха и всички от дръжината му. Няколко пъти вече гръмваха бурозани и тюмбелеци и пак замлъкваха. Индже чакаше да излезе пълна, а тя се бавеше. Тогава той кипна, изпил беше и много ракия. Повърна коня си към къщата, където беше пълна. Вървеше бавно, но той беше ядосан, че му тъмнееше пред очите. Пълна беше се качила на коня си и тък му и подаваха детето, загърнато и повито. Нейното и неговото дете. Индже посегна и го грабна. Хайдутин, дете не храни! Извика той като бъбеснял, подхвърли детето нагоре във въздуха с едната си ръка, а с другото го перна с ятагана си. Никой не видя какво стана по-нататък. Индже грабна уздата на коня на жена си и я повлече със себе си. Цялата орда потегли в буен бяг. Гръмнаха бурозани и тюмбелеци. Не се чуваше какво реди, какво дума в плача си пълна. Вижда се само как сълзите и тикат по бялото й лице. Тя ходи още някое време с него, мълчалива и няма като сянка. После се изгуби и той, колкото и да я търси, не можа да я намери. Знаеше само, че пълна е роднина на Сяро барочията, който отдавна беше го оставил и бродише в планината. Знаеше това и безсилен яд помътваше разума му. Индже стана страшен. И по-рано той не знаеше милост. Но откакто погледът напълно угасна за него, сърцето му се превърна на камък. Да биха се събрали костите на убитите, биха направили планина. Кръвта би потекла като река. В тая страшна и кървава мора, Индже като че изгуби свяст. Минаха се тъй повече от 16 години. Не се умори ръката на Индже да убива. Много нещо се случи. Много отмина. Индже не помнеше, нито искаше да помни. Но една скорошна случка беше се врязала дълбоко в паметта му. Цяло село, като много други, беше минало под огън и под нож. Трупове из улиците, прясна димящата се кръв. И ето, стар поп се повдигна из между гъсто на пластените трупове на жени, мъже и деца. Лицето му е кърваво. На разкопчаната му гръб се е рана. Горят като въглени очите му. Оглежда се като възкръснал. Вдига ръка срещу Индже и вика: проклет да си! Проклет да си от Бога и всички свети отци! Да не се стопиш след смъртта си, желязото и камъните да се стопят, а не и ти. Да въздишаш и да трепериш на земята като Каина. Да наследиш проказата на Геезия и бесилото на Юда. Анатема! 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 Ножът, втъкнат в гърлото му, го доуби и го накара да замлъкне завинаги. Но и досега Индже вижда окървавеното му лице. Горят го очите му. Думите го пронизват като ножове. И още чува клетвите му. Същия ден, след тая случка, Индже слизаше с дружина да си по стръмна планинска пътека. За първи път той беше навел глава
и беше се замислил. Изведнъж от насрещния рит пукна пушка. Индже се полюля и падна от коня си. Спуснаха се кърджалиите, но между тях и мястото, откъдето гръмна пушката, имаше дълбока пропаст. Видяха отсреща малка дружина. Познаха, че е сяро барочията, но нямаше как да го уловят. Всичко това беше премислил Индже, докато беше налегло. Когато раната на гърдите му зарасна, той се надяваше, че тия мисли ще го оставят. Няма повече да мисли за пълна, за детето, за нищо. Ще се сключи сърцето му и ръката му ще укрепне. Но тия мисли го мъчиха и сега. А кърджалиите го чакаха вън и той трябваше да ги води.